Ако има някой да се покаже от сутки пръста, да се размаже някъде в Инстаграма, смени по тургана. Аз би само вижте я само штибни дом, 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 дом. Yes, yes, yes. Штибни дим, штибни добро, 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 добро. Yes, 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 yes. Силикони, хелорони, сега вече по купони, носимо тяло на богиня, тази вечер ти си героиня. Силикони, хелорони, сега вечер по купони, носимо тяло на богиня, тази вечер ти си героиня. Штибни дом, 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 дом. Yes, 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 yes. Штибни дим, штибни добро, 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 добро. Yes, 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 yes. Айде, Йоска! Само за най-красивата шефка, за шампионката и за шампиона, за сватбарина номер 1. Сватбата на 2023 година. Айде, майстро, дай! Соло барабани. Как? Не те чувам нещо. За бригадира, я ще бригадира. Айде, ръце нагоре. Славко ли кале, смисъл, кале. Айде, бригадира. Айде, Буре. Момчета, сега Буре, няма да бързаш. Няма да бързаш, ще свирим бавно специално аз и ти за бригадира, за шампиона.